търговска гимназия, Георги Стойков Раковски. Преподавател Петя Колева, учител по география и биология. В това видео ще представя нашия проект „Храна за учене“. Както всички знаем, храната, която консумираме, играе ключова роля за здравето на нашите очи. Тоест, трябва да се набавим достатъчно витамини за здравето на нашите очи. А кои витамини помагат за това? Това е витамин А. А в кои храни се съдържа най-много витамин А? Морковите са страхотен източник на този витамин. Също така зелето, доматите и чушките. Други витамини, полезни за нашето зрение, са витамин С, който може да подобри нашето зрение, както и витамин Е, който защитава нашите очи. Орехите, например, са страхотен източник на витамин Е. Но Кайра, има ли храни, които да вредят на нашето здраве? Разбира се, че има. Преработените храни, както и машинерите сред нас фастфуд, са много вредни за нашето здраве. Прекомерната консумация на сол също вреди. Захарта и сладките изделия, алкохола, както и тютюна. Както разбрахме, храната е изключително важна за нашето здраве. Затова бъдете отговорни и изхранете здравословно, за да запазите здравето на вашите очи. До скоро!